Samo kukazvo, to je Grgur Vidi, stari. davaj, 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 čim hoćeš. Mao. Davaj. Bau. Mao. Bau. Nije Bauma. Nije Bauma. To izvuči kao među drutu na Mao. hipermarket. Ja pak. Mao. To su Майко, удавих се. чучи. Майко. То са чучи задавено. Удавих се, удавих се. Майко, изплюши колата. Чух. Направо е спуска. Ох, майко. Добре, Мао. благодаря ти. Тя се изчерви. Как не Усещаме мога? бузите. Тя се изчерви. Не, ребо. Не мога. Виж го, той е обсебен. Мао. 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 Мао, мао. Човек, виждам част от бомбона си в чашата. Заради на Янаки мялтото. Мялтото. Сега имам мезе в чашата. Мялтото. Ти сладко. Их дай бал плюкси всичко. Сега да нямаш само пръски по екрана, да ти лепнат там. Айде, айде, айде. Май пръските са другата. Аз поне мога, Иване. И аз мога. Ти е котка. Ти само ти можеш. Котка във влака. Мялтото. Какво? Котка във влака. Мялтото. Мялтото. Мале. Майко, някой си каже, че сме напушили. Че сме тъпи. Котка във влака. А котка във буса как трябва да е? Няма много идеи ми идват, ама няма да кажа. Дай, кажи бе. Не, не, не. Место хаштаг MeToo да е хаштаг MeowToo. А знаете ли как е котка на Мак? Котак? На... Котка на компютъра на Иван. Котак? Котак? Не, ще е малък. Малък. Това с разваленото радио ли го скриза? Да, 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 с висококачествения му микрофон от Емак. Малък. Съболява корил. Как се кефите? Милински, ти пасивно го кара да си купи нов микрофон ли? Не, а пасивно, бая. Не, не, много е агресивно да си го каза, да си нов микрофон, да е това. Да, да. Грозния пита, знаеш как си котка на компютъра на Иван. И той вика котак. А пък грозния мялото. Добре, тъй към краеш отстрани. Изплюх се на микрофон. Аз го чувам как са или просто умира от смях. Като те кара да мялкаш, кой пуснал този? Но ти искаш да мялтето. Той сега го направи. Да мялкаш, но ти искаш да мялтето. Грозен, не знам дали записваш, ама това ти е интрото. Записах го, да. Айде, още едно тъпо клипчо в Яспоко Фейсбук, в Ютуб. Не, пусни си го това за интро и после пусни Бигфута. Направо. О, Ютуб... Ютуто... Ютубо-туто. Мяухтото. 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 Вече новото... Новия базик е туто накрая. Мяухтото. Грозният туто. Служи и хъто, бе. Въгъбът тъпто и задзото. Не, задзотутото. Когато се насреди интелигенцията си. Виж го, виж го, виж го. Мялкото. Но виж, напред е нормално мяло. Нормално мяло. Ами ти да нямаш меме генератор, бе? Не, аз ги създавам от сайта, бе.
Мим генератор ги създавам в момента. Нормално мяло и мялото, той го тегля. Ти го задължително го тегля. Ами мисля, че Галя мъж и Галя жена няма да дойдат повече да джойнат. Напротив. Мисля, че ще имаме безкрайно фенове до живота. След няколко месеца ще има... Абе, помните ли, батко Джамал, имаш само 9 субскрайбера, сега вече на 9 милиона. Що не стримваш в Twitch-а, бе? Абе, защото трябва да тегля някаква програма и не ми се занимава да пускам... А, не е директно от Twitch-а? Ми не става директно, трябва с програма. Ааа... Трябва да видя как работиш, защото трябва да я включиш, че там да си наместиш екрана. Тото да... доста хора ще могат да гледат и без да са в тая група. Факт. Нормално мял. Мялтото. Има, има доста варианти, да. Има, има. Определено. И е, човек да ни каже нещо ви пък. Искам авторски права. Е, нали е записано? Ти, господин Марс, микрофон, не дей се облажда. Ко? Кото ту. Кой се смеете, че не мога го разбере? Аз. Миленски. Да. А, я направи мяу на марсианска частота. Мял на марсианска чистота. А, аз не съм ви тук надвизвя. Мял на марсианска чистота. Ми по време на играта... Аз не го направих като... Какво? Който тук? Ай, грозен, че който става? Брат, той те пита кой ти? Който Той си продължава с тези снимки. Ох, чух за голяма чинията да се усмихвам. Майко, мисля, че езикът полиция, комфийците. Да, я не, аз нали го направих, как ще се чува мялтото с на Иван микрофона? Мисля, да, ти всеки път го правиш по различен начин. Просто аз не знам дали го заснех. Ааа, е, за другия път чи. Ох. Добре, добре. Мял, смял, тото. Виж го е. Той ще не е вече сървъра в... Човек, почти всички фитнес клипчета, като завършват, се чува мял от мен. А те сега продължават? Кой да продължа? Спря вече. А? Спря ли го вече или продължава? Продължава. Ужас. Точно така хърфлик от гестапо. Той сега едно Хайл Хитлер прави тази више. Майл Митлер. Аре мяко, аз лягам. Айде деца, лика. Но ама после ще го прави. Чета мечта е мяу. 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 Чек, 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 чек. А, не мога. Ау. Ау. Търся мимче. О, не мога повече чека.